Какво става, babysetabrat.com. Съжалявам, че седнах пред лаптоп точно когато натиснах копчето за рекордер, но искам да ви кажа, че ми е мега много хубаво и всеки, който го интересува или не го интересува, мога да сяда на пирона, ако не се кефи на това, което се случва тука. Джаките ми суджука, вижте го бамбука. Така става ви пред лицето тука. Лапайте суджука, джакайте бамбука, защото мога да си го позволя да го кажа. Виж, че те разважа, ако ме дразниш, много не дей да ми се правиш и да се мазниш. Много сте безгрижни всичките летите, обаче когато съм пред вас, марафака спите. Казвате ми здрасти, здравей си, как си венцара, какво става, марафака, бурващи много съм нара. Пушиш ли, кажи ми нова снимара. Съжалявам, мадафака, ще пак съм българен. И тук гледам някакви светкавици в облаците. А вие, мадафака, не може да спите, защото ви бъркаме така директно в мозъка. Кажи ми, тъпак, харесва ли ти прозата? Много любов, много любов. Loving Peaceful, сори, че си изхвърлих негативните емоции върху теб, лаптопче.